Аз не, сука, объркана работа. Кой идеш? Объркана работа. Сега трябва да съм тук долу, нали? Давай долу. Captain Timo on duty. Captain Timo on duty. Duty, fucking the booty. Chiquita, chiquita. На Вита, на Вита. Аре, бабе, къде си там? Chiquita, chiquita. Чай малко, че някой пак ме пише. Ой, направи се малко. Направи се. Направи се малко отсъстващо. Чуваш? Сега че ги застреляем с един пистолет. Виж го този горе къде бяга. Да. Вземе. Не, този път. Няма може, върни се. И той ще ти избяга. Той ще пусне една мрежа бомба от каналите. Ще намеризлива бомба. Какво смееш? Да, ние ще ги вземе. Тото вече е зоната с тук. Не знам бе. Мич е таз, Ани. Мисля. Горе е пантеон. Да, Джах си пантеон са горе, Ани ще е Мич. То друго не трябва. Ще нас е Ясуо. Абе ще ги бие бе, Ясуо ако въобще може да го играе. Горе ако може да играят. Той уча пак сега Той отпадаме. ще го правим да. Ние ще седим тук чули. Те сигурно имат АФК. Нито долу. Кога го има ти? Хей! Къде ще бягаш? В капаните. На вонящата бомба. В блатото на Виж? Морган. Аз ще стъна, ти почваш да ти изкачаш с първа и почваш да биш. Но аз и втора пускам. И е долу. Да бе. И аз ще пусна втора може. Я съм играл преди Моргана, не мога да играя. Аз Моргана горе. Аз мастерто го мога. Той е лесен гей. Пак ми лакна, че. Въй до мен беше, вярно? Вярно турналата къде беше? Аз ще откачи. Вярно турналата къде беше до мен? И не ма дигна. То трябва да те оцели точно по тебе, да. Нещо по. Не точно. Романите е... Найдете бе, брат. Не! Колко демичи ми вкарат. Ома, гъй човек. Какво точно не мога да съм. Айде една мрежа бомба. Едно блато. Да, тук ти скочи, че се изнерви. Охо? Нямам първа. Аз се нарочно го пусна. Дигнам. Предигната? Come out, whenever you climb. Охо! Стани. Къде е стенат от сумати милиони тук бе? Само като дойде тогава. Стънваш и... Стънваме и почваш. Малко да медитирам. Да знаеш като стана много ОП, право късвам кюри от всяка. Какво да направя? Късмет. Ако фана. Оле башке, милионките ще ма хванат. Виж, не е стънна, видя ли? Пусна го. Там малко бързо. Сега теб следва да те убият, знаеш? Аз няма да остана. Сега не съм. Дидо, аз са рекална, отивам да се хилтна и имам телепорт, че дойде. Виж имам ларата сложена. Маси на колата пак.
все такова. Каквото много далеко идва. Мале, аз така че ти има притесняване, пантеона. Голям. Не, много Трябва само да не са видни. Майко. Как пропусна, аз го видях. Тя е така ходи. На зигзаг. То така са прави в принцип. Алекс. Какво? Любчука е зигзаг и вика да ванко. Кръг, аз не викам съртък. Не бе! Правиш бе, брат. Нищо. Самоубиец. Само да я пробвам. Кътък. Арма с паранджулята. О, няма мана. Важно ми помогни за син да го взема. Няма мана. Хубаво. Аз ще го източа. Ти го вземеш. Ще го вземеш. Ама, така хубаво. Хубаво. Така да ни остане нищо вътре. Значи да го взема. Да го изпразниш. Айде. Аз ще кажа. Може ме вземе? Аз помагам. Айде, дай. Стига. Ти отиде сега път за кулата, аз да се ръкам. После се ардувам, после я ще ръкам. Абе, да. Ще ме отиде кръвка. Майко, колата. Помени тя полушенки и са мана, бе. Вземи там 5 полшанки. 4 взех. Окей. Не стигнаха парите. Няма средства. Бе, идват много милиони. От тук ги кървам. И аз пък съм много. Оле, бошки, бе. Бе, бягай не знае. Те няма много. Мането ще ти перне една мечка. Отде толкова с 6 лева. Къде е толкова 6 лева? Ай, бягай се. Чакай, че малко се повъзи към тях. Тя назад няма мана, бе. Виж ко прави, майко му да е живее, трябва да е мачка отгоре. Дидо. Ставай. Мрежи! Бягай! Хилднахте, брат. Няма да умра, бе. Аз ще да си пусна пъпи. Аз те хилднах, бе, стой. Не си. Господи, прости. Не, стоям да са парикални. Охо! Леко да не ме доска. Аз тук са гавря след че. Отивам се връщам. Пусна на лопа. Таз мечка, човек, таз не знае как да управлява. Седи мечката на едно Да. място. Седи мечката на едно място. Видя. Виж тази мечка как седи там. Виждаме, аз не е а той свърши улута. Аз моето улута, ако ще го пусна, мале. Няма смисъл да го пускаш. Да, така ги стъмвам. Аз вече имам. Ай, фаре. Имаме още малко. Ари, бе, джабри. Тупър. Виж, даже не те оцели. Аз съм такъв рефлекс. Нямаме още и 2-3 милиона. Вземай ги след. Как се удреш на желязо, човек? О, 6. Охо! Бой! Ей, хелт на го. Що бягаш, мана? Джабри. Не. Срам. Не, я много съм, ще убия. Да, аз не мога да се преместя. Идвам. Виж, няма се въпрос. Споко. Аз не мога мина оттам. Те ще мога. Аз нямам мана, бе, брат. Рекал, бе. Просто. Той аз няма рекал. Ще използвам ковид. Закосваме. Зама. Бе, кръкас. Бий го.
Фанито е много слаба, тя не е да убим, бе. Да. Ако убим ние, ще убим играта. Те само да дадат малко по-напред. Става бой. Да. Аз Бъй само един направя, кил че имаме ние, бе. направя, че заминавам. И ти няма да дойда, бе. Дождара, чакай. Ама има видяха нещо. Не, бе. Не, аз не съм те направил. Малко по-напред, малко само се пускам утре и просто ще изям. Охо, Тая я зимочка, както си искаш. аз стънах на тази. Не, майко, утъм си. Убия, бе. Браво, е машина. Давай, дапал. Няма пак що. Бягай. Браво. Ви, мерси, че му остави кил. Ти после колко ще се ме извикаш. Аз само ми дай айтемите, бе. Не видим колко ще вземам. Аз почвам късвам на всичките без на тебе. Ти да ми късваш, аз не се сърти. Не, аз просто съм нервен, аз не че се сърбя. Защото някой на малко хилче, някак. Няма да ми го цъзва. Не, стил бе. Да взимаш килове. Кой те спера? Аз нищо няма ти кажа. Бедно, криза. Мен ми трябва сега. Мен ми трябва това, бе. Зонията и... Знаеш какво правя? Ко? Да скоча двамата, нали? Да. Пускам си лута, пускам зонията и айде. Аз нали се замразявам. Да. И Ама ми той лута вика- ги фаща и те няма да могат да ударят. Аре, случи ми ма. Виж тук съм. Аз за какво сложих тасуара тук? Те с дома, ако ги бутнем, по-скоро ти, защото аз никакъв демидж не бия на колата, аз само с магийки бия демидж. Ги бутнеш. Торнадото, леко да мога да целиш. Дай бия малко. В лопата съм. Вземем. Може да са пак лагна. Да се биеш още. Охо! Не, върни се, То няма такива кръждения или не знаеш гъща би кой. Знам се на филмите. Ела бързо. Не, защо ще пусна касави? Но поне ще свърши. Двамата няма бихилт, аз имам повече. Само ми още искат. Така се изнервих, че. Ще ми дитарам. Да съм спокоен. Мен маната ми е проблем. Нали? И на мен малко маната. Айде! Ой, Как ме отблъсна. то само аз ще да убия, човек. Ще виж на колко живота, човек. Сега ще кажа. Чакай, те избягат. Няма печо. 20 живота. Няма една клънка. Тук има, тук няма. Той само храст. Опа! Аре, бой. Аре бе, защо не мога бе, човек? Бъгва ми са нищо. Това открила. И какво? Бега. Където и лапи? Его. Чакай, лапи.
Само... Да го An enemy стресам. has been slain. И така образ. Сега се изкушавам да изкоча. Ама не искам да умра. И аз нямам да се съда. Какво правя? Какво мята? Аз стоя тук. Добре. Да взете малко манаки. О! До тези сменени спряха да идват да ям. I'll Да. have my revenge. Ти ще кажеш, че като дойде един тук и изкоча друг. Война. They will suffer. Your team has destroyed a turret. Някой... Ай, вай, да се ничи тук. Да се ничи. Ама майко мечка. I'll have my Така смечка ще не е проблем. Там не би. Станам. An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy Да, double kill. 67 демидж има Анито и 27 ability power. Соната колко има? Има 84 такова. Slain. Атак демидж, атака и ability power има... Кой бе? Кому Сона. говориш? Горе ти за соната. Аз имам 60 апа, ама аз защото... Още също... Приятно. Много бързо. Не ми се силно. Где е сега? Где? Виж бе, тя са хилтва бе. Абе, тя у нас също е хелт, бе. Тук... Значи беше... Мъртвет. Беше с един крак гроба бе. С един крак бе. Така. Те ще да убива. Ама... Ох, бе, кома зачиста тук ръката сега. without mercy. Вземам пари. А? Ще вземам или ще давам пари, да знам. Май ще даваш. Май. Утре. И Май. после ще взимаш. Ще даваш, ще си взимаш. Що ще те връщат ресто. Той Алекс дали ще отвори? Не знам, Адана. Аз взема от него. Ако не, от дедо ще ги пробвам. Това време не съм... Ех, тази смешка. И сега знае как да Не управлявам. бе, само се разхожда и сега ще спре, бе. Не знам, тя не знае къде са. Или може да е научила вече. Май вече се каза. Те го разпускай. Сигурно. An enemy has been slain. I'll have Верда ти иска верда помпа. Опа! Ай, бързо е! Ти си опасно парче, вече. Опасно бавен съм. Вие са, бе, Аре, то скоро си само там не ще един за Аре, ела тука, бе, аре, бе. Калмара ти е. Защо умря? Защо? Как умре? Само кажи как умре. Аме, Dragonfly, някой ми е ударил. О! Тоже! Любошки, бе! Help me, motherfucker! Този отвича ли, този пухли. Ти ще изкучи? Къде да го знам. Сега пускам хидрата и умират Ти си. ми вика добро утро. Но ме добър ден.
Арба Twitch. Ей сега от тук дабъл кил гледам. Аз съм слушал Ward. О, зонията ми е готова. И на мен хидрат. My precious. Усещам го в устата ми. Вярда всички време да помпа. Killing spree. Double kill. Там да ни забравя да го... Майката да е хубава. Кондата мачка. Що се показва? Бахте го пак. Ето скиверна помпа. Като търтай ти лежи ушите, но. I'll have my revenge. Стърте душите. Ооо, тази дичка бая бие. Еба, ма, да. И колко му пират. Гледай, самота. Ана майко, май баба. Your team has Май destroyed нищо не са. Виж сега. Верда ти верди помпа. Хо-хо! Knocked down. Се нема кой да така. Браво, да. Само май ключа да ни гледа. Какво да е един Аз съм мега мастер съпорт. Да, между другото. Само стънвам те стъна ми. Държи ги много време. Да, вземи стън и I'll гадния. have my Пусна revenge. една лопичка, мокра. Не сука, защото не е хигиенично. Сухата, много сухо. Иди. They will suffer. Знаеш ли Пипо. стана миналия ден? Какво? Говоря срещу по скайпа, нали? Да. И ме пита кога е Зелигман. Share. И аз викам, не знам. Викаме сега се бъда баба ми, ще питам за нея по телефона. Баба, кога е Великден? И мене ти казва, кое си каже? Така ли? Към кога е Великден? Май на 12. Сега се отдегдя там. Ето към хубава, айде, лягай се. Миньона, аз не го убих. Как ми бъгна, че? Ладно. Къде съм? Навсякъде по небето. Охо, Верда! Верда! Ерте, помпа. Айде бе! Ти имаше я бе, човек. А защо ме бие още той, бе? Защото Верда ти спи. Знаеш кой ще ти кажа? Няма да ти покажа, няма знаеш кой ще ти кажа. Майко, хил! Хил бе! Идвам. Аре, Да, бе. човек, къде отиди бе? Това ми ще отрова. Ти си наред бе. О, ти нямаш къде. А тоско ме бие. Мале! Мали, и са тази. Много са, бягай! Поне взех един. Бягай бе! О, Джаксън! О. Господи, помилуй! Knocked down. Уф, и да бягам, бе. Успокоих се. Аз взех туча. 24 минути тази ще на игра, няма ли да ги бием вече бе? Миналия епизод стана по-бързо бе. Да. Защото бяхме по-добри. 15-8 човек. Ай, после още не. Май. Много ми се разтъка нещо. И на мен. О, ай си, ела на топа. Телепортирай се направо там. И там ще ги бута. Тя взема още малко полшанки. Ао, GG, изи пизи. Собачи. Гага. Виктори, Бах, ти якото. чао от нас. Ай, още една. За днес шампиони на годината. Алекс Лечев. Алекс. Алекс Лечев и Диан Станчев. Да, и довиждане до следващия епизод. Чао. Сега говорих като педал. Бе, аз забравих, че снимаш.